Остана да видим последния участник тази вечер. Това ще бъде наследникът на Молиер и Луи Дюфинес. Дами и господа, представи директно от Монпелие, Франция, Мусио Тома Модлон. Ти имаш едно много хубаво притеснение в тебе и някаква чистота, което е много хубаво. Даже и да бъркаш думите, това ще е смешно и ще е хубаво. Знаеш ли някой виц? Как се казва един човек, че говори 3 езики? Триезичен, няма такава дума. Лингвист. Да. Един човек, че говоря 2 езика. Как се казва? Двуезичен. Да. Един човек, че говоря само една език, един французин. Той Слави също не знае никакви езици, освен български. Английски знае. Също работи на компютър много добре. Камерата ще бъде така. Текста ще бъде в камерата. Да, в камерата. Ние обикновено учим наизуст, но... Когато Краси се обърка, обикновено почва да се смее. Да не знае защо се смее, но и тя се смее. Виж са, ти не можеш да разбереш ние каквото обясняваме, така че давай каквото можеш. Чао, довиждане, ликанош. Приятни сънища, мерси. Приятни неща. Мерси. Мерси. Готов ли си? Да, готов съм. Имаш на разположение 3 минути и половина. Добре. В момента, в който ти кажа старт, как е на френски старт? Старт. Научих още една френска дума. Когато ти кажа старт, започваш. Готов ли си? Готов съм. Старт. Добър вечер. Не знам дали сте забелязали до сега, но аз съм французин. Да си французин в България е много интересно. Но не е трудно. Отначало се опитаха да ме оплачат, че няма да ми е лесно. Казаха ми, че български език е много труден и че никога няма да го науча. Обаче това не е така. Български език е много лесен. И това аз го разбрах още от първия ден. Много лесен научих всичко. Например, как се казва бонжур. Когато на български искаш да кажеш добър ден или здравей, казваш просто «Ооо». Толкова е лесно, нали? Ако искаш да кажеш «Comment allez-vous?» не е нужно да кажеш «Как сте?». Достатъчно е да кажеш «Коста». И ако ти си от Пловдив, «Коста майна». Харесва ми и как се извинявате. Няма такива дълги, сложни фрази, като на френски. Няма неща от сорта на простете, извинете, моля. На български, вместо извинете, аз се научих да казвам опа. Или по-важното, или опа, шамана да те прибия. Харесва ми много и как лесно се казва. Не се пристинявате, няма нищо. Тогава казвам само айде. Между другото, айде явно е много важна дума, защото ме научиха, когато искам да кажа au revoir, да казвам само айде или аре. Всичко във вашия език се събира в 2-3 стрижки. Например, вие не казвате моля. Има ли някакъв проблем? Вие казвате кратко «Гво?» Аз като французин съм много приятно, изненаден и много впечатлен от хората тук. Всички са много мили. И най-мили и възпитани са хората, които карат коли. Най-възпитаните шофьори са тук, в София. Те постоянно подсказват на своите колеги шофьори какво трябва да направят. Постоянно крещят педал!
Сигурно така напомнят на другите, ще трябва да натиснат спирачката. Не знам. Това беше всичко от мен за тази вечер. Много ви благодаря. И като казвате, айде, чао, довиждане, към нови приятели. Това беше хумористичен урок на Тома Мадлон! Уважаеми дами, видяхте и 5 хумористични